Здравейте и добре дошли в канала ни, където ви показваме употребявани товарни и леки автомобили, с които да помагате на бизнеса си да расте. Днес от автокъща Армел Auto ви представяме един изключително практичен и надежден автомобил – Opel Vivaro 2021 година. Ако търсите бус, който да върши работа всеки ден без компромис, това определено е модел, който си заслужава вниманието ви. Конкретният бус е с двойка литров дизелов двигател, който развива 122 конски сили. Това е добре балансирана мощност, достатъчно силен за товар и магистрално каране, но същевременно икономичен. Разходът на гориво е нисък, което е много важно за всеки един бизнес. Скоростната кутия е ръчна, с 6 предавки, което допринася за по-добър контрол и оптимален разход при дълги пътувания. Освен това Vivaro е дълга база, което означава повече товарно пространство, идеален за транспорт, куриерски услуги или строителна дейност. Товарността е впечатляваща – 1340 кг, а вътрешното пространство е много добре запазено. Бусът е с 3 места, което го прави удобен и за екипна работа. От гледна точка на оборудване, автомобилът предлага всичко необходимо за комфортно шофиране. Климатик, темпомат, електрически стъкла и огледала, както и мултимедия с Bluetooth USB. Разполагате и с заден парктроники, правят маневрирането в тесни пространства значително по-лесно. По отношение на безопасността, Vivaro е оборудвано с ABS и ASP системи, както и система за контрол на налягането на гумите. Това гарантира сигурност както за водача, така и за товара. Автомобилът е Евро 6 стандарт, което означава, че отговаря на съвременните екологични изисквания. Наличието на зелена екологична пакета позволява движение в екозони в Германия и други европейски градове. Голям плюс за международен транспорт. Този конкретен автомобил е нов внос, без удари в отлично техническо състояние. Всичко по него работи изрядно, а гумите са запазени на около 70%. Opel Vivaro 2021 година е отличен избор, ако търсите надежден, икономичен и функционален бус. Подходящ е както за малък бизнес, така и за по-сериозни транспортни нужди. От автокъща Армел Auto предлагаме и възможност за лизинг, като задействаме за одобрение до 2 часа. Автомобилът се намира в град Петрич и може да бъде разгледан на място. Свържете се с нас на посочения телефон в описанието и елате да го видите на живо. Убедени сме, че когато го видите отблизо, ще оцените неговото състояние и възможности още по-добре. Вашият следващ надежден работен партньор ви очаква. И не забравяйте, ако този автомобил не е точно това, което търсите, свържете се с нас, за да намерим перфектната кола за вас и вашия бизнес. Ще се радваме да ви помогнем и до скоро!